Ето го и днешния тест драйв. Направих само ребърцата и кебабчетата, защото няма иначе всичкото как да се изяде. Една салатка моя любима. Едро нарязан лук, много обичам. И това са естествено трошените краставички. И да пробваме първо кебабченцето. Направо му върнаха бая точно време. Уникално. Сега да пробваме ребърцето. Така културно, няма да гризим. Нищо няма много подправки. Сол и зехтин. Това е, за да може да опитаме вкуса на месото. Хора, номер 1 са. Фермер хаус на гребната база. Да сте живи и здрави. Уникална вечеря. И трошените краставички. Вижте какви са хубавки. Айде, хубава вечер!